Ме дай Иванът. Може би next Иван ще дойде, не знам. Ако иска да е. Те са в игра в момента. Тая игра. Ма, лагам повечето малата OBS все пак. Ей, експлит, дали има разлика? Аз не съм ресърчвал тази тема. Дали пък експлит няма по-малко input lag от OBS? Трябва да проверя. Може да е worth it да си го купя. Много далеч от компаунда. Що така? Без до сега играх соло склад. Никакъв input lag. Сега влизам да стримвам. И сега вече другия момент, че... Имам чувство, че на соло склад върви много по-добре играта, отколкото на с хора. В смисъл, директно ако е горе. Да, е, ще видим. Абе, Матия, май са ръстни това левелите, бе. Не. Как бе, аз бях левел 100 и нещо, сега съм левел 20. Смисъл, това твоето голд ли е, не мога да разбера? Голд е, май. Ще си не е много представа. Мисъл, просто си дигнал... Кажи го. Тир. Фак. Ай, повечето хора май нямат никаква представа от тая игра. Не бе, не дали как е Gold, Platinum, там Master, някакви такива. Абе, самите левели имат тирове. От Bronze, Silver, Gold, Plat и Diamond. Нива. Има двама за тебе, аз отивам към зелено за колата. Да, и аз. Те са два тима даже. Да. Ай, защо така? Абе, в града май няма никой, бе. What the fuck? Само нашите са. Може би. Падам на покрива, нещо лутвам и ако иска взима колата, изчезвам. Лутви просто. Панцерфаст е по-добре от SKS, май. To be honest. Мини фърлям. Или не. SLR има. Ще го да. И чит пат имаше на втори етаж и четвърт. Вече имам всичко. Като оръжие. Прав съм готов за битк. Това е медицина. Два панкера. Ясня. Сега какво стримвам в момента, аз не мога да разбера. Ще стрелят с мортар по тия. Кво е това сега? Аз се чуя да отидем. Въобще си не имам идея. Даже нямам и бандажи аз. Синьо. Да лутна. А, я вземи колата. Идеален. Брат. Не мога, гледам си втори екран в момента и не мога да разбера нещо. Чакай сега. Чай да стигна първо, че много сложно. Това дърво, мултитаскинг.
Аз мисля спреде на Ричо да го гледам или директно забиваме. Но гледай. Аз ще подмина. О, колата ми... Никой не пик под никой. Съмняваме да има. Какъв е проблема се? Това е YouTube. Това е YouTube. The fuck is this shit? The fuck? Ай, YouTube е ретарнат просто. Трябва да стоим двамата от една страна. Абе, дропът са до нас. Тук на саут. Да, да, видях ги. Еми, ще ги взимаме. Пал с колата да идваме, ли? Не. Мисъл, трябва да стоиш просто някъде да ми гледаш. Е, тук на камъка остава. Да. То от страната на нашите никой няма да ми дойде, въпросът е... Хеликоптер, да, това е със хората в хеликоптер. Да, трима на хеликоптер, трябва да се пази. Май трябва да се маха. Има каска 3 тука. Кола идва. Добре. Стрелям. Стреляй. Трябва да бягаш, трябва да бяга. Малко искаш ли? Не, не. Те ни завъртяха се едно отзад и какво стана, не знам. Ти от хеликоптера... Не знам къде падат. Бегай, бегай. Ти от хеликоптера не са тук, ама може би тия склада са завъртяли към зелено. Мол, съм без сингъл. Това е лошо. Да, там съм. На жълто. Ей, бъд, че... Съм... Значи не мога да ги изненадат по принцип. Молце. Боги, боги, не, не сега точно. Мина. Там си. Пушвата ти е взял. Е. Трябва да бягам според мен. Пушнаха ли, какво направих? Не, чух дачета, само че запари до там. Нашите биха могли да ни помогнат по принцип. Да, сетих се. Стрел на един път и спря. Ева. Трипа, мам. Чакаме ли за следващата игра? Може, ние сме само двамата. Добре. Какво ще правим? Ай, нищо, стим си. Те нашите май ще ги пушват. Нашия е нок, не знам кой ще пушват. Да, да, да. Това ми е мисълта, че ще пушват нашите. Поне един останал го. Абе, нимай да не... What? Нимай ляло.
трябва да се варя много зле работа. Това, че никой не пи. Те май се прибраха в този компаунд всичките. Не съм сигурен. Аз не мога да си наглася още стрима. Драсни ми само като си готов и ще дойме сега да не ви пречиме. Добре. Защо си толкова сложно всичко да е па? Етажка ли е поля? Отивам от другата страна аз. Да, да, стой от другата страна. Защото аз не мога да разбера нещо. This shit too complicated. YouTube има странни интеракции. Вау, наши такви са брейнда. Идвам. Абе, тая кола защо е на тол? Вот. Трябва да тръгваме. И ето там май ще е добре да играем. Двете ли колишко? Е, да. Много ясно. Те нашите не знам дали не си тъкнаха колата даже. Да се оправят. Да, стъкнаха я. Е, ако иска ги събира я. Е, аз мислих да остава тази кола и да дойда с тебе. Не бе. Събирай ги просто. Честита Коледа, Деяне. Чай че се тръгал вък до сега с нещо. Не знам защо. Тук на една дърча. Честита Коледа. What the fuck? Физиката на тая игра понякога. Все едно игра The Finals, примерно. Там има такива работи. Не знам защо се изстрелва така рандом колата. Не като да съм... Защо е толкова сложно всичко? Има хора горе. Няма аз тън. И да забиваме... Трябва... Оу, шит. Майко. Гледах се и аз. Аз реално и тука не знам, не съм гледал дали има или... Не мога да видя. Нищо не мога да видя. Панал съм шестицата, не виждам колеги. Нищо не мога да разбера. И съм берил енгот. Май няма, не съм си. Повзливам ли? What? Shit. Свине, док. Три хард, 7. Няма ли някой сърбин шака тук? Глей нагоре, над нас. Гледам насама. Да. Никой не виждам. Мерси за YouTube себе, Ghost Freak. А, зоната пак е много далеч. Пак няма да стане, пак колите. Но ми е неудобно. Без Discord overlay. Като трябва да пиша на някакви хора. Ето, дясно ли ще въртим? Не знам.
Може би отдясно е тук, ама там има хора. Може би, да, много вдясно трябва да завъртим, е така нещо. Да. И... Има ли ще... имаш кума? Да, да. Трябва да убием там, който има на компаунд. Нашите се разделиха, няма да... Нашите са мъртви. А, пред мен има кула. Оооо... Трепо наляво, ниското. Да. Михо, дай при нашите. Дай напряко към нашите, там дето са мъртви. Те само да не отбърна колата, че... Карче ми строя, че... Трябва да има някой. Аз угасих. Малко късно. Тупа много хора има от дясната страна. И тука също има. Те дроповете са дясно на нас. Близко да, до града. Да. Нашите ги стрелят. А? Опа. Човек. Тука спира. Граната дадох вътре, не влизай. Пря горе на хълмата. Чай това го боже. Нашите ще участват ли, човек? Те избяха направо. Ей, бат. Аз спирам да им помагам, те бягат. Бати цигани. Той ще ходи да го дига най-вероятно, това да го нокне. Да, ма... Много опен, той го пушна. Опа, няма. Добре, кола идва, това е лошо. Далече е колата. What? А, не е добра. Компаунд отдолу никой не пика. Аз не знам къде е. Някъде е... по-бясно го нокна, е тук около зелено. Ясно, ама. Е тук. Е, дай да бекнем. Бега, бе. Те са се върнали в компаунда. Явно. Кова е тази работа? Той скърбя. Яко. Не мога да скача на покрив да гледам. Колите са ни от другата страна. Горе има смолк, бе. Да ги стрелям, може бе. Ай, там е много далече, ти е тук в града. Ще взем колата. И шо... Не знам. Тай при нас ли, ясна? Е зона? Да, зона си. Ще се бият. О, what? О, мага. На няма жълто никой... има, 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 на жълто има. Спирам, спирам. Вътре, гледам прозорът. Глава. Да, моля. Дяс. Вдруг ми стрелят. Още има, секаш. Или? Не знам. Мрама. Някъде в гръб. Да, да. Около зелено не можах да се кача на пот.
Горе, горе, горе. Амар. Ко? Ма, не, не, то човек е брендед там. Да, да, той е брендед наистина. И аз не мога да го... Пуш, пуш. Да, да. Е, къде го нокнах, ще пушна. Хвата. Е, ма, дясно си много опан, ако пушна. Няма никой в дясно. Стилнаха ми го левите. Инста. Тие пред нас умряха, оттанаха левите. Два на поне. Един е болт екшен. Искаш ли буст? Имам 11. А, не, не. Всичко имам аз. Но много, много няма къде да играем. Трябва да погледнем надясно сякаш. Какво става, ама? Много е опа. Има 5 човека. Вляво май са последните, да. Май това са последните. Има много. Там на колите има смокла. Виждам. То умре. Един нок, само един остава. Там на скалата ли го нокна? Да. Точно на зелена. Зад скалата. Това може да е инста ревай. Имам 3 гранати. Това е много далече за граната. Назад, зад смока. Зад левавия смок вляво. Не знам къде то ли в смисъл. Е, зад скалата е, зад Ридж. Е, аз съм в ниското. Мало. Наляво ти тич, наляво. Тече наляво. Двама са. Що ще вървят на там, шибанец? Ще е репорт на нашите за грифи. Спрейовете ми са страш. Оп, чакай, че... Дръпни ги, Иван. Гледаш ли аз? Здрасти, здрасти. Опа. Честита Коледа. Честита Коледа. Ниш може да играме с лот. Ми... Diamond 5 сме ние, би трябва да може. Не знам вие какво сте. Gold 1 и Silver 2. Обише. Да. Да. Екстра. Чакай да го намеря. А Silver 2? What? Това не го разбрах съвърна. Това трябваше предварително май да го... Е, той каза Silver, ама... Не, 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 имам предвид много по-рано да не ни чакат. Това е идеята. А, ние сме почакали, ние свършихме и я са джойнахме. Ааа, еми. Да, да. Аз мислех, че е малко по-висок, защото те гледах теб именно, че си Gold 2 на стрима. По едно време пуснах, ама него не съм видел. Мислех, че ще е близко. Леко. Тъп. Дига. Трябва да дигнете. Та седмица го взех. Е, правилно. Ранки да е истината. Това е нормал.
Е, що е само нормал, взехме пилито. Алекс износи играта. Дигнала. Е, надолу, е, да, ама да вземеш на ранкет пилет си друг. Не, взехме, взехме. Знам, знам, аз гледах малко. А, така ли? Добре. То вие май не взехте тогава, да, ама преди това сте взе. Имам, имам две пилета от там, 5-6 игра. Добре, ми тогава, какво ще правим? Цъкайте нормал ви. О. Или ранкет, да. Дигайте, не знам вече. А, ранкет с нормалки, Алекс няма да иска сигурно. С кой? С нормалки. С... с... рандоми. С рандоми. Нищо ми не му устрива там. А, не, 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 браво. Ами... да, май. Като стана. Те, ху. Сори, Иване. А, ми. Просто аз не знаех. Аз видях, че се тръгва с килърчето. Е, уж да. Айде. Хубаво. Айде, успех. Ай. А, тада, браузъра ми е отворен и има 1000 таба. Сега ще го затворя. Моли да джойнва директно разговора тук или може... Не. Той сега трябва да е влязъл... Как си? Трябва да влезе в канал и да го дръпа. А, да. Все пак сме в... Бай хуй плаза. Бай хуй. Точно така. Къде е първото, къде е второто? Ай го, фобия. Ще ми добавиш и новия акаунт. Добър вечер. А... да. Къде е? Инвайтнал ли си? Jay-Z Killer с тройка просто. Е, чакай бе, брат. Аз ли бъркам нещо или... Аз и не мога, защото аз съм петица, не би ли трябвало да мога да цъкаме? What? А, Илян е четворка. Моля, кога бе? Добре. Е, what the fuck? Ще вляза с другия ме. Влизи с другия, някак по-да го пазиш. Да, да. Аз току-що дигнах. Вярно бърк петица. Вика, влизи с другия, няма какво да го пазиш. Да. Аз съм си фанал за него като отдавник за сламка, бе, Саши. Аз съм вече Мирослав. Приятно ми е, аз съм Александър. Сашо, да, ми викай. Да, с тебе се засякохме в 5. Да, да, знам, да. Като 2 часа по-рано Юли ме заеба, за да играе с вас и се върнахме в една игра. Там с някакви... аз път на рандом се паднах за трима от бул клана. Света е малък. А PUBG още повече. Не, въпросът е, че матчмейкинга работи и ни групира по регион. Пуска предимно балканци с нас. Там от турци, сърби... всяква загана. Абе, аз и с португалци играя, с шведи играя. Да, бе, бил съм такова, дай имам 5 и сега, като взехме чика на 40 точки, съм го дигнал на четвърка. Абе, знаете ли дали такива по-големи скинове, примерно като меческия костюм ти увеличава, нали, хит бокса? В смисъл, дали е някакво... не съм толкова много... да. Нищо не ти увеличава хитбокс. Даже такъв голям костюм по-скоро... в смисъл, нали... нож с две остриета, защото по-големия костюм, примерно, ако шапката ти е много голяма, ако нямаш каска, примерно, ще виждат по-лесно. Нали, ще ти стърчи нещо. Разбираш? Кое е доброто, кое е доброто. А другото е, че реално, ако са много големи дрехите, примерно, пак шапка, пример, ще дам, защото има някои шапки, като има една лъвска глава, примерно, която е супер голяма и реално може да подведе някой да си мисли, че те стреля в главата, ама реално и стреля извън главата. Хитбокса не е оголема. Не, не, не. А, значи няма значение дали си... няма никой... не, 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 няма, няма значение. То, ако имаше значение, ще е малун. Еми да, аз съм... примерно, знам дали играте Dota.
случи. Включително убеден, че има Dota скинове, които там дават едно оръжие, което прави едно AOE ability по-голямо. Дали? Еми Слардъра там, като кръшва. Аха. Не, това не може да е така. Не вярвам. Еми, почти съм убеден, че е. Не. Аз съм играл Dota дълго време. 3 години я играх някъде, Dota 2, като излезе. Да, да, аз съм играл от Dota 1, първата, над 10 години играх Dota. Е, да, да. Ние все още играем Дотичка. Аз не влизам. То неща станаха за игра. WoW, PUBG, Дотичка. Да, да не... Мютни си направил микрофона в играта, защото съм сигурен, че ще натискаш копчето да говориш в играта. Няма да натискам никакви копчета. Сега сме всички забравям за бутона изобщо. А не бе, това, в принцип аз така съм свикнал да говоря не, и в играта. Не, защото като играеш с рандоми, да. Да, с едно копче. Трябва да го учите само, приятел. И да бъдете търпеливи към нас, защото и двамата сме... Трябва и да пита, защото аз не мога по презумпция да знам какво да му кажа. Аз си изгубя доставения чисто нов компютър в стаята. What? Той цъка от лаптоп, да. Мощен лаптоп, ама лаптоп. А подарък от дядо Коледа ли имал? Сам си го направих. Ага, добре. Това подарък. Важното да имаш желание, ще се научи. Лошото е, че ни пусна на най-тъпия маф играта. Изобщо не е мощен лаптоп. Лаптопа ми е неработно HP. Абе, все едно HP версията на Apple Book. Не, там не е добре, защото е много близо до арената. Не знам къде падам на тот тъп. Е, там е яко, май. Е, там изглежда яко, да. На жилто наистина изглежда яко. Да, съм падал там преди. 5 големи блока изглежда. Не, това с халета, ама има много работа. Халета ли си? Ага. Как се казва тази карта? Destan. То го пише... Къде го пише всъщност? Не го пише, защо? Начало, преди го пише. Ама и преди... Не, имаше... Сигурен съм, че преди го пише. Не знам, що се умахна, не? What the fuck, сигурен съм? Та-да. Е, подропнаха около очи. Затворих си браузъра и рамта падна на 17. Пак е май много. Сигурно 35 човека скочиха там. Имаме дни газет с нас. Двама. Май се 4 има. Има и от лава още това. Не, има цял отбор. Ами да паднем халета, или? По-близко на две халета едно до тия, друго. Тук и... на марка ми деца. Паднете на... Аз ще падна на жълто. Те май ще падат баш там обаче. Или? Или не първи. Но ме кепи мечкия костюм. Току-що си го купих. Чакай сега. Съм лейт те бър. Жалата от дясно на мен. Високо. Добре, те са по-тясно. Те отият от срещите две. Топа тук станах от дроп. Много... Някак аз... Чупо. Ясно. Има вез двете кръвата. Бавна МК има. Имаш ли някакъв излична скоп? Ослушвайте с. Не. И аз нямам скоп. Иляна, сам си да малко. Или за винаги. Тук има каска единичка при нас. За при вас едно. Някакви скопове има ли? Не. Да дръпнем назад към това хале там да лутнем също. Лутвайте. Хайде. Нямам каска, но нямам скоп също. Еми... Затова ги чакай близки евентуално. Да, е много бързо Миро, лутваме. Те един бяга назад го видях. На марка. Добре, аз си намерих скопче. Стои зад камиона, не знам какво пари. Двама са. Никой не пипа обясно. Защото това са тия двамата, реално май.
те се едно дръпнаха назад. Тук имаше каска, има една каска, двойка. Да, не е да ходят да лутат другото хана. Да, май. Май да. А, носа яко скопове, да знаете. Елате да ви раздам. На Илян утре. Един дясно. Врати по ограда. Иляна, идвам към тебе. Дайте от дясно тога. По-близък е. Ела ти дам скоп. И флашхайдер ти дропнах също. Тук на тоя камион. Зад мен. Спреда пиква това. А някакъв хил да има някой? Имам бустери, два мога ти дам. Мога ти дам един такова. Дръж. Само... не. Това е. Бустера не ми трябва, бустера не ми трябва. Де ти има един пърстер? Нямам аз. Ооо. Май е вариант, бягаме ли? Не съм сега. Нещо такова се очертава, май. Защото... другите да не завъртят. Точно затова групираме се на едно място и сме доста... пребани. Там отляво мога да ни въртнат като нищо. Абе, колко ли път тия ги е страх, бе, брат? Не имам каска, им пиквам и тия... затова ще ги въртя надясно, ако ме видят, видят. Единият беше на вратите на хале. Добре, ще гледам ляво от другата страна, да не дойдат зад нас. Нашето друго хале. Там гледам аз, да знаете. Вау, ти е много насрани, бе. Аз съм сляп. Мен второто ми оръжие е помпа, да знаете. Ама аз съм кьоров. Те или са избягали вече, или... е, бати пуситата. Е, зоната много далече. Да фолбекваме, ако искате да търсиме кола. Дай да бягам. Че... ай, първо ти се okay. върни насам, после тръгваме. Аз съм окей. Окей. То okay, тук е ниско. Нямаме кола. Е, сега ще ви има тук пред нас. То трябваше да има хардспон сякаш тук, ама... е, тук къде? Трябва да има. Е, там някакъв кръстовището най-вероятно трябва да има. А, ти как така избяха? Ти лут ли си? Юли, тия скопове, какво ти остана, бе? Ма да, общо взето... браузъра ми... четвъртата и двойки всичко давах там, защото... аз нямам снайпер, тъй че не ми трябва. То Firefox е... ма той хромата е същата работа. Пъзи може би са, операта е по-добър вариант. Трябва... а, тук има две не ми се занимава. Да, еми... ако тук мога да лутам къщата. Моля. Защо има два спона по този начин? What? What the fuck? Тук има каски двойки две. Ако искате, заповядайте. Ти имам за колата. Те трябва да я гледат. Но тройка скоп. Той нямаше скоп. На първи етаж ще. Има бърза МК. Съберете го. А, не, не ми трябва този скоп. На мен вече чисто е. Фак, ти е директно назад. Не го разбирам. Вау, каква ротация ще правим? Дайте ли коле? Да, зимит, качвай се, качвай. Просто трябва да ротейтнем бързо. Айде, Миро, бързо, бързо. То ние ще трябва през тях да минем, но е. Ой, тук е с каска смело. Единичка. Тук вътре имаше каска двойка. Е, няма време. Тие да не са тук в ляво да лутват. И на мен така ми се струва, между другото. Това е малко неприятно. Ама, не виждам друг начин да мине. Напред не виждам хора, но има един джип в дясно хардспаун. По-добре, май в една кола да се движиме за момент. Когато сме много далеч от зона в една кола. Значи PUBG God е Сашо, а White Dead как се казваш? Илиан. Илиан. А ти беше Мир. Да.
Джейзи Килър е... Аз съм Юли. Юлката. Аз по принцип не помня много много имена. Ние с Илянката сме цъкали около 30 пъти заедно. Той не мога да запомни името. Да, и пак не мога да запомня, тъй че... О, Балан, моля се, пукне. Да. Не. Никога не съм минал тук, аз даже не знам как изглежда. А, една по една траба ще минеме са. Това е много кофти, ако е траба, ако е запушил. Не, не, не е траба, не е траба. Моста яма е шит. Като цяло се кемпи лесно. Еми, йоло. Чакай, бе. Не, не, трябваше от тук да мина. Чисто е, чисто е за момента, да, но вътре просто... в града мога да ни дебнат от сградите. Аз сега заграх, че трябваше от Уинд фермата да мина, аз даже не погледнах на това. Да, е, пред Уинд фермата е трабицата. Да, то мап не го игра аз, честно. А то не е ли чисто нов? Не, но те една година го има, ама е траш. Тия сгради не мога влезеш, нали? Само първият етаж. Наляво моля да вие тук? Не. Омага, това е много unlucky. Все едно игра GTA малко. Малко ли? Само че без черни, това е голям плюс. Няма някакъв между много голям хайп за новия GTA. Винаги има. Използвали се супер много real life клипчета за от Флорида. О, как се излиза от тука? Трябва да газиме през водата. Е така. Чувам май друга кола. Не, не, няма, не. За първи път минавам тук. Бас с приключения. Да мога да кажеш на шофьора, ако видиш, че има... Не, това са нашата къща. Няма го да нарадам. Аз гледам. Гледайте жълт. Топа нищо не се вижда. Много не се вижда, ама гледам. Ти си гледай пъти аз. И може да спреме тука на пътя отгоре искам и да, да скоча. Го скаутнеме. Ама няма как, май. Дева. Може да спреме около... тука да скаутнеме. Около връзното. Свърши бензина, а не? Не. Това не трябваше да го правя. Екстра. След. Чисто е, чисто. Късмет. Имаме emergency тук. Vertical, ако ви трябва. Vertical grip имам в мене, бе. Кола ни крашна. Къде? Нищо не чувам. Пред мене, в Northwest, пред моята къща някъде. Втора идва. Много опен да тичам. Мисъл до къщата ли ти е, или? Ме чух го как наби спирачките в къщата. Значи е горе на теб на моста, или? Не, не, тук са зад къщата. Айде, може би си прав на моста горе. Според мен са на моста. На моста са това... горе, да. На моста са горе. Пазете се. Тука са на моста. Имаме ли прозорци към това мост? Аз не ги виждам от тук. Да, на жълто препича на раз. Трима са. Аз нямам. А пикни, бе. Не е много шалът, бе, брат. Е, тук са двама май. Не, това е невъзможно. Мил, само гледането е много. Е, what? Два хита на един, май скочи. Не съм сигурен.
Не, не, не изключи. Не, аз ги... Един... Това да синк ли се? Мила отзад, като се завърти, му виждаме това отдолу. То отзад, впрочем, има стълби, мога по стълбите да слегнат. Аз ги гледам, аз ще гледам стълбите. Ударил ме в ръката, явно за това. Аз ги виждам перфектно стълбите. С най-кривото оръжие в играта. Виждам горе, защото съм близко. Никой не пипа, честно ти кажа. Нацели ги може за това. Слиза един по стълбите, слиза един по стълбите. Чакам го. Е, тук се намери. Върна се. Просто няма да стане тази работа. Някъде по-надясно е тук. Да. Да, но не пиква. Ето, на стълбите не го оцелих един път. Ти не трябва да даш много, защото си само там. Аз нямам хилове много. Трябва да обикалям малко. Ама няма да мога. Нокнах един най вдясно който. И обикалям да лутвам, защото нямам нищо. Да им фана ли стълбите да се кача нагоре или? Няма смисъл. No, те ще си тръгнат сигурно и без това. Да. Запалиха някаква кола. Ама те то не са си го дигнали още. Отидоха да го дигат, май. Так, не го пребих то на стълбите, сигурно ги оцелих тях. С то на стълбите го удари два пъти с СКС. Продължиха Southwest. Оне полицейската. Да, ти нали две количо, може би има още. Да, две бяха със сигурност. Едното беше джип, предполагам нещо, какво мислиш? И вези. SLR, ако видите, кажете. Ние май трябваше да ротейтваме малко. Я много живи. Тия компаунди вече са хванати. Не е гаранция. Вече да, по принцип. И аз трябва да лутвам, аз нямам... Нямам един first aid, нямам. Тук имам мини. Ако някой ви е нормален... То нямаме кола. Друга кола, май. Да, нямаме друга. А ти къде спряха, знае ли не? Май се сбиха. Вие казахте emergency, че имаме. Е, имаме, ама то на тази зона няма смисъл да го ползвам. Оставих ви колата там, където... е тука. Гараж. И спирам да гледам и аз, отивам да търпам, нямам нито един first aid. Аз ще аз съм до виждане. Аз пушвам напред да огледам. Тук ще пробвам тази къща да видя. А, тук има хора на жълто. Тя зоната виж къде е. Много кофти. Тук при колата дроп. Малко медицина. Сега да ги вземаш. Даже вътре имам бандажи. Много кофти. Това дали не са тия, които избяха от нас? Почти сигурен съм, че сте. Мисъл, в началото. А тук има шестици, никой не е взел. А, май да, аз бе. Ние може да се качиме горе по линията. Ами ако искаш се качи да огледаш. На магистралата, добре, сега ще ви. Вие виждате ли нещо? То няма какво да се види. Ето по един бус. Май си бе. Защото ние трябва да тръгнем... Тръгвай с клад. Мисля, че е сейф на живота. Тук има дроп някакъв. Аз ще го проверявам, а сигурно за... Тук е много открито пред нас полето. Екстра.
Добре, отивам тогава по-наляво аз да гледам. Пият се тук на компаунд. Аз отивам надясно. Трябваше да ги погледнете да видите дали може да стилнете някакъв. Не, аз гледам на там, а не го види, той има рич. Ние сме по-високо от къщите. Виждам и тавана само. Нещо не виждам, само една полицейска е тук и това са вътре по къщите. Ако искате да пушнем тази къща на жълто там. Те са точно бият. Там. Те там да? Се бият. Еми. Един умрал от Playzone. USSR. Майн? Ясна, да. Един отвън. Е, тука. Ляво. Беше. Не виждаме. Умряха едните вътре. Ева, ние от тука нищо не виждаме, бе, човек. Виждаме един вътре. Ето. И... Ясно, мина. Пред нас, пред нас, тука. Стрелям. Стрелям. На камъка за нок. Ако искате да финиш. Гледам къщата аз. Дясната част. Вътре. Да не е на покрива, не знам. Вътре, вътре. Вътре. Нямам смолко аз. Дясната къща стреля. Хилвам. Ам то трябва да пробвате да го... Он я върви отзад един да го дига. Именно. Ще умрем тук. Да, къща влезе тук. Е, това не е добра. Ще въртя наляво аз. Аз въртя наляво също. Вие дръжте просто, не набивай. Аз бягам от смолка, защото смолка ми не дава пръвкъс. Ема... Той е пушнал дясно, бе, човек. Еми, това е кофти, да. Той е пушнал чак там, а. Е, тука някъде зад панелите. Не мога ма спасиш. Или е друг от време. Или са пушнал. Ти умиш, че не мога да спаси? Ми, това съм вътре смолка, а. Това е на един камък от тя, бе. Но гнаха двам. Срещу двама сте, бе, да. Иляне, нямам повече смокове, бе, то. И аз нямам. Трети ног. Само един. Идва към мене. Тебе. Нека внимай, внимай. Добре. Идвай да дигаш бързо. Илян първо дигай. Бързо тичи. Идвам, идвам. А. Добре, пасаш той ли? Ще го дигне, Саш. Пащам го, да. Нам дали не се виждаме. Е, виждаме се. Тие какво направиха? Как така го изиграх толкова тъпо тя? Аз не мога повярвам чак. Да направя Reaper с Драгонов е доста тъжно. Смятай срещу какви игра. При това ги мисля с цифра път. Мале, мале, Берил не мога да игра също така. Много тъжно. Нокват са последните някъде пред нас. Къде идваш, Мирка, сега да долутваш? Ми, някаква нова каска бех не взял. Няма. Кво? Кво? Нямаше и буст, това нямаше нищо. What?
В къщата има. И в дясно също някъде има. И в ляво има на саут гората. Трябваше да го финиш на Асония, моя аз. Трябваше да. Оставих да го... Мислих, че го виждаш, да го вземеш. Само някой да не остана в гръб, че... Ми аз бях горе на полето и не то ни гледа от прозорец. На жълто ли? Ага. Защото мисля, че има един на оранжево някъде. Другата... Гледаше насам. То от жълто аз някак си нещо не го виждам. През листата много добре. Това няма шанс да, виждам, да го видя. Той сега на прозорец. Да го стрелям ли? Стреля го. Той се движи, чакам го да спре. Съм с драгунов, я му прасна една каска и да припада. Да я... Не пиква. Искаш трябва да го петнеш да застане на прозореца, ясно. Добре. Аз дори не го гледам в момент. Аз гледам наляво. Има дроп точно, за, дроп точно зад сградата и смокнаха да го взимат нека. А тия са фолбек, нали? Дропа, не, не се показва това. Дева тия болт екшън и... Моко е, имате ли нещо? Не, не, не ми трябва, не ми трябва. Дай от тук ме свали от червено от тази къща някъде. Жълто те свали. Чакай бе, те нямат зона там, аз купера. А няма пикнал жълто. Е, там има един отзад на гараж. Нямам някакъв, дал има човек също. Оно втори или етаж дони си това? Да. Точно там е на оранж. Май. Не бе, това не е, това не е пушка. Това е вратата, дръжка. Ей, бати! На зелено го оцелих един. Ей, бро! Аре, пиквай, бе! What the fuck, бе! Пикни ме един път, моля. Тук на прозореца пикна оцелен. Ей, няма, брат. Зона тръгва. Той трябва да тича оттам, от тая къща, от ясно. Шипан педеразват. Нямам смоква. И аз? И аз нямам. Не, това е лош. А, не, имам, имам, имам. Чай ще ви дропна тук, ето като дропвам два. Вземи, просто... Илане, ето. Гледам, пазете се. Тук в къщата отпреда има един. Ако ни шупат оградата, умирам. Нали един имаше едно оранжево, къде отида? Трябва да... Чакам го. Ма, го чай бе, той няма да излиза, защо го чакам. Флашвам вътре и пушвам тук. Добре, айде, влизаме. Флашвам пак. Просто, вляво е, вляво е. Найс. Първия. Хилвам. Брат, срежиш, че аз те... Отвън е бе, отвън е бе? Един път, отвън е. Абе. Ама... Е, пушва друг. Финишо. Да, стач. Другия веднага в дясно. То много пука. Не го ли го нокнаха? Не го нокнаха, да. Не го нокнаха, да. Той ме... О, той ме вижда! Holy shit! От къщата бата и нас двамата ни направи. Докато пресичахме. Мене ме удари в дуб. Аааа...
Не успях да го сваля втория, за малко. Чакай, къде оти е тоя труп, бе, майка му? Това е зад къщата най-вероятно. Не знам. Пага заема още едно. Ти уби двама, то беше нокнат трети, обаче има още едно. Даже не разбрах къде го нокна, смятай за какво става. Изкървя. Отвага, да бе, знам. Докато ти метеше флашки го бочта. Да. Само че последният от неговия отбор някъде се е каширал и е около тебе. Това че ме виждат тук е малко неприятно. Ти си в зоната. Ти защо играят по този начин? За камъка да не е легнал то. Не. Ей, бати. What? То нещо... Той си стрела просто в стената. Стрелно, да. Не е добра идея да изоставам тая къща. Моля? Окей. Okay. Е, това, направо директен репорт. Това ни изби всички с този снайпер. А? Не е хак. Абе ти как са разположени така двата има... Но ми е странно. Какво? Аз стронах тук, то трябваше да успея да го убия. Holy fuck. Аз не мога да разбера как са разположени така помежду си, с едно Crossfire ще ни правят. Това в къщата са били двама, ли? Да. Това бяха най-големите бота, които съм виждал просто. Естествено, с бот ме убил. Естествено. Бате, не мисна. Естествено, някакъв ретард с... отрицателно къде да ме убива с бот. И това сега където уби тебе, но удари по мене. Да. Аз нямам късмет срещу такива. 75 демидж съм му направил на това. 15 демидж. Моя пик беше сакат. Аз между това ти дадох главата. Така ли? Пред мене, да. Е, тогава беше длъжен да го убиеш. Не те е срам. Аз то го свалих първия, ама втория... Не, аз свалих. А, не, не втория аз го свалих. Първия свалих аз, ама втория. Втория 75 демидж му направих и не и ме свали той. Аз съм доволен, че вкарах демидж и взех асист. И вдигнах. Аз много се обърках в това файт, какво става? Сори, момчета, че съм малко... Не съм слаб, имам слаба машина. Ти се фърнаш смок и... За какво така? Лаги е. Не е честно. Лаги то, особено в смоковете FPS-а направо умира. Ма защо играта така иска да ни наказва с това? Чакам я сега след празниците ми дойде новия процесор с RAM-та. Направя 200 FPS и да ме боли кура, а не да игра с 100 FPS тук и в градовете по 80 си чуда на квадратче така и се движи. Какъв процесор сега ще поръчваш? То ти ме светна на то Ryzen 7 5800X3D, че много добре му работи на него. Окей, бол, менеджмента ми не съществува. Не му пада FPS-а. Май ми трябва wireless мишка, но... Стар борда ми е, AM4. Ти имаш предвид за... Не ми се занимава. Това меморито на процесор. Колко му е на този процесор? Даже не ми се занимава да споръчам. 96 мегабайта ли нещо? Моите май бреха по колко бреха? А, имам чувство, че... 36, 32, нещо такова. Без кабел ще е много тегло. Това е голям с 96 и... За някой дето е играл цял живот с кабел, изведнъж да държи добре. Мине на wireless. Добре, да ме то рано погледнато видеокартата ти рендърва нещата, оръжия по земята и тем подобне. Но от друга страна, топа работи заедно с процесора. Топ, явно... Понеже е тежка игра, да тъй като има много информация, като имаш кеш памет и
не позволява на FPS-а да прави тия дропове, които се случват при нас в момента. Примерно от 140 сега, погледна към града ми пада на 88. Там го няма това просто. Поне то ти така каза, аз му се доверявам. Абе, има хора с нас, ма 91. Да, един отбор. Ние сме първи, ама... Взимайте я тая, взимайте. На първата къща отпред. Един е високо. Те няма да ни контест. Ще прескочи, да, то завия... Ще продължи напред втората къща. Е, Дева, то е изпреварване, бе. Това не е добре. Окей, аз съм най-бани аз. Как стана това? Парашют падна, как съм. Това е Сашо. Ага. Това е някакво оръжие, има ли? Има. Да, е тук дропнах AK, ако искаш. Квото има, квото има. Кой ще контестваме то в дясно, че съм? Ми май да. Е ти AK и патрони. Не, UMP си намерих, по-добро е. Гледам ляво, никой не пика на синьо. Ама кашчица ми трябва. Мене оптики ми трябват. Пушваме или не? Пушвай, давай, пушвай. Нади. Нали, това е обясно. Нямам жилетка, чакайте малко, можете. Ако искате тримата го пушнете, аз да остана да пазя. Абе, с морта ли ще го срежа? Ваш пускаме нагоре. Да. Може би не е много добра идея то мортар в момента, да не те изгърбят от ляло тия. О, добре го нацеля. Бате, внимайте да не ни нацели нас. Другите две бяха. Първия беше отзад, отзад, от дясно. Да. Се видя. Аз не съм сменял дистанцията. Вътре, вътре го чувам. В гараж. Това не е отбава. Това бе ясно. Забави. Но... Той избяга, брат. Той избяга. Ева, много боли това един сервест, брат. Ама не сам. Не сам, бе, брат. Това няма лой. Долу под пътя към това. Да, ама аз съм на бандаж. Е, не, това беше невъзможно. Там някак да пушна това, бърво. Е, другите са пушни. Изи да ми е, брат, от тебе се връзи. Ам, не знам какво правите, просто няма лой. Пушват, стреляй, това е, няма проблем. По принцип, ако искаш да им излизаш, там трябваше много отясно от басейна да пушнеш. Да слезнеш в ниското, защото... Те там като имат рич, могат да те пикват безнаказано, ти не можеш но да реагираш. Но той е слезнал долу почти на пъти и се обръща, бе, човек ми дава само глави. Е, той ме сваля за секунда. Мисъл, ти им даваш... Да я знам. Не знам, това е тъпо. На мен ми дава две глави, между другото. Просто трябваше... Трябваше аз да отива дясно. Малко... Не, проблема беше, че не беше вътре първоначално, изядох демидж, трябваше да влезна вътре да бандажирам и Лян се самоуби. Но той неговите идвах, тя вече беха на ридж. Няма значение, какво като идват неговите, ще ги бия. Ние пробвахме да се възползваме да го хванем, ако е, нали, ако не подготвен, да го убием рано, ама... Като виждаш, че чака, няма смисъл да бързаш. Това е проблема, защото той начакаше, той тичаше назад към неговите. Не знам. Ама аз фел? Цели ме, аз ти кам. Просто фел. Той не ми даде възможност въобще, той напърно стопи. Имам чувство, че ми е мерник в тях и нищо не става. Легнал като най-големата путка в краста долу в ниското и седи чак кампи. Че да гледам на стрима. Този с калашника не знам как не го свалих, честно. Мога да разбера. Нали търсим още игра? Да. Търсим. Този пък стига с тази параноя. Бате, аз си хам.
Ама... Този бък ми се е случвало сигурно 10 пъти. Много боли така, като мисля някой. И като... Е, добре да е. Движах се. Може би за това. Значи Мирка с помпа си врете, по-скоро на прозореца и гледаш на... надалече. Аз съм до тебе скрит, вместо веднага да излезеш и да ме хванеш. Просто да се пробваме нещо да направим. Ти седиш и губиш 20 секунди гледайки е така в нищото. Помпа. Е, да. Не трябва да се губи време, това е важно. Всяка секунда в тимфайта означава. Ама... Ние се самоубихме просто. Заради мен. Що няма никакво търпение, точно? Трудно е. Може би да реснем ли, не знам. Да, реснем. Той Юлия, ако е забил... Направо ще... Направо ще отворя. Резка ебате компютри и резка и свичка. Не бе, не де. Знаеш ли да пуша една цигарка или да дадам той, нали ви кача не е резкал компютър? Не, аз не е компютъра, играта е играта. Ама ако искаш хой да... Абе, Лян, как бързо да... Ясно, си прави някакви заключения, ле. Аре, сай. О, не. Да, нямам скинове тук. Трябва да го развия този акаунт повече. Останава. Everybody dead. Мога да разбера защо само... Имам чувство, че само на мем е толкова счупено лобито. Толкова лагало всичко. What the fuck? Sick. Miramar е ultra rare map. Ма и тоя мортер ни издаде, че ще пушкаме тази къща. Малко странно решение беше. Човека ще е в къщата, не знам какво ще му направиш с този мортер. Миналата игра, един кил. Ма там е работа, че като остава така, сам човек трябва да го има това предвид. Значи в самия тимфайт има индивидуални битки. Това трябва да се има предвид. Има си индивидуални битки. Да. И в този случай котвата, нали, беше Миро. Това е котвата. Той седи отзад. Нали, в повечето случаи този човек трябва да прикрива по принцип. Тия дед пушват, ама в този случай можеш просто да дебне под някакъв ъгъл
дали някой кросва от... По пътя отдолу, да. Да, между къщите, примерно, или пък да очаква, може би някой да пусне към него да го изненада, мислейки си, те мислейки си, че нали, набиваме нагоре. Все едно няма да има никой там. И той да ги изненада. Е такива mind games просто има. Постоянно в teamfight. И, нали, индивидуални битки са това. Просто. Yeah, бойщо е, че той, освен и тия стратегическите, нали, се учи да стреля. Ма няма това... да мога да ги свали. Те тия стратегическите неща, ги наричаш, те отнеят доста време, опит, да свикнеш. С начина по който протича просто един файт като цяло и това да си способен на мига да възприемеш кой каква роля има в този тимфайт. Нали, спрямо позициите. Ма, трети станахме с един кил, с един асист, 16 точки. Миналата умряхме... Първи, 39. Е, това е минус. Нормално. Това е тежко. Нормално. Това боли. Е, заслужихме си, защото се хвърлихме неподготвени. Да, не се тренахте. Не се тренахме. Аз мислих, че той е долу. Аз казах долу, да забавите или се хвърли да се самоубие. Как ме изпраска отдолу, не знам. Той не, ме, не, да... не би трябвало да ме бързо вижда там да... на скалите. Това още е само докато неговите още не са пушнали. Ние се забавихме дори. Може да се каже. Да, ние много се забавихме. Къщите са близо, плюс това... Да, ние лутнахме 4 да... човека. То може и лутно... да не е в къщата, да. Това е, защото много време му оставихме. Той си лутна цялата къща сам. Ние си постигнахме целата. Взехме хайграунда там. Помняваше нужда да бързаме. Трябва да направиш те... нок, за да... се движ. Тия бяха добри. Това с тия джафте. Те цъкат тия. Къде ще скачаме? Съветвам да не е мини. Не, абсурд. Както искате. Можеше надолу към Валдемар. Ама вече закъсняхме. Кюмасера мога да скочим, ако искате. Сега. Казвайте. Скачаме ли? Ами Сашо нищо не казва. Не. Дай нагоре. Ай, джъм. Има един... Чисто е около мене. На жълто ще падне. То сам ли? The fuck? Аз не виждам друг. Да, то е... Сам. И на халетата отзад им. Да, един падна на червено. Ние като сме толкова много, няма ли го контестваме то? Не, той вече има оръжие. Как ще го контестваме? Добре. Батъл Букук. Ема вие малко се усрахте там. Ние много се усрахме, защото един пада отзад на лотера. Това ви пиква от къщите, да знаете, на жълто. Аз ще му влезна в гръб след 5 минути. Един падна на червения лайп. Оръжие още нямам в тази къща, не знам как да ви кажа. Имам всичко друго, но нямам оръжие. Моите... Вземи Иляна един екстендед, ето като ти дропнах за SR. Аз съм SMG, не ми трябва такова. За после. Yeah. Може би това ОМП трябваше да пикна горе. Май не трябва се бавя толкова, ме искам от. На червения waypoint. Внимайте за тоя джот. Няма да го убавим от другата страна. Ще игра Томи Гънас. Нема и тана, направо се я усрахам. Аз съм с това хоро. Кога ще го видя, той ще ме цепи отгоре с някаква оптика. Това, че не мога да вгледаме лотера. Той от лотера ще ни пушне. Кола? Да, той от лотера. Пушват ли? Не. Спре нека да подриджа. Не, чу го, че още караш. Той ще угаси ти, какво мислиш? Долу джилто пиква е от там, зелено. От прозореца.
Е, сега ще го пушна. Аз ще го стрелна, ако искаш, имам оптика. Да. Той се скри. Ще гледам. Тръгва беше долу там зелен. От лотера тръгна джип. Да, чувам го. Ето вече приближи нека. Да, добре. Не го виждам то къде, нека се изместил да знаеш. Окей. Okay. Отива да вземе приятелката си. А, на зелено е пак. Окей. Okay. На горния етаж. То е лутва. Майка ви, дева! Внимателно, само гледай да не падаме. А, то бяга с колело. Ташо е тука. На зелено. Към okay. тебе идва. Его е пред тебе. На марка ми точно. Убит. Ще трябва шаката малко да дойде. Толто оранжево, обаче много стреля това. Да знаеш, бати копелето. Той има някакъв... Пак съм страшен, оранжев, брат. Тук игра един. Абе, той е близо до нас, бе. Двама са. Аз съм... Оранжев игра. До мене идва, да. Не ме знае. Айде ме знаят. И се чакайте. Не, ма те са ни пушнали, брат. Ние тук много гадно се нашихме трима. Набирам. Прой да го дигнеш, Миро. Нокнаха го, нокнаха го. Единия нокна, дето ви нокна. Тича около там, червено. Че... Майк, ти деба, бързо. А те са два отбора. Той ми нокна. Варенито мрях, така ли да го разбирам? Фак, втори ме е набил, фак. Още един наби, мула. Вътре ще от тук. Влез вътре. Носи го него, ако искаш. Няма нужда, аз ще също ще мята купиш. Гранати, то напушва от тук. Идвам. До къщата, до къщата. Моля те, отвори вратата, Юли. Тихо, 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 брат. Мага. Пак. Брат. Не, няма. Нема. Какво направихте, хора? Нема как, брат, ти има защо да падна. Защо паднахте на... там? Еми, що, защото той ме изправяри за моите, аз тръгнах да врата надясно, гледам другия пада на... Там, ама защо не държите на контрола контрол. Напред? Въобще не бяхме марк, нали, там. Човек, какъв контрол да държа, като той във въздуха ме остави на половин кръв и аз съм с Томи Гън и с Вектор. Ти вече беше дайвно надолу. Да, ама бек на половина кръв, няма с какво са бандажна, нищо нямам. Стрима седим на една къща, ти чуеш ли са какво говориш? Той ми изпреварва за моя компаунт, аз врата надясно за... Е, там... преди да дайвнеш, защо не погледнеш надолу, ай плюс това трябваше да държим контрол напред. Бяхме се разбрали за горните компаунти на север. Мисъл, вие объркахте плана просто, не знам. Тук ни пушнаха три тима или нещо такова. Два, ама няма никакво значение. Защото единия сено беше соло. Не. Еми, ние сме убили, аз го убих, инста умря единия. Ти не следиш килфида, те нокнаха двама от тях. Ага. Няма те, вие лошо бяхте там отвън, ако бяхме вътре. Ма защо тръгнахте да излизате при положение, че ви пушват? Аз тръгнах да излизам, защото Юли ми кръстеше в ухото да се опитам да спаси Илян. И, ма Илян защо е излезнал да го нокнате, въпрос също? Ай, защото мисля, че са един отбор и исках да това риджам. Ама то пак мина много време, Мирка, ти докато тръгнеш. Ма, не, Юли, аз нямаше тръм, ако ти ми беше казал, брат. Ти ми каза, излизай на когато се прожда. Канилото е тегало наистина, май за... Аз излязох. Аз изобщо не планирах това да направя. За какво аз да излизам? Аз го видях къде е. Близко. Той е бил от другия отбор. Защото мини с заглушител или МК с заглушител наби това нашето момче.
Ама не може да игра на Риджа от този човек, къде Сашо го държеше горе. Вече като Сашо го убие, исках да излезна фана Риджа. Докато те не са пушнали, ама тя вече са пушнали от втори отбор. Сега ги правим е тежко. И вие ако не слушате, какво правим? Unlucky? Трябваше направо се падна горе да бия с това. Трябваше въобще да бягам то от шивачницата във въздуха, ама остане на 50 HP. А на нашите ли компаунди падаме? Еми да. Да, но да ги оцелят. Падна на тот и на това, вие двамата, ако искате да подете. Но забравят как се пада с парашют, не знам какво става. Или за Rush и High Tier, не знам как се разберат. Миро е тук, кисни ти на моя марка. Е тук. Ако ме бяха оставили да завъртя с колелото наляво, щях да флъшна техни и може би да ги направя. Е, малко трудно да. Трябваха ми... Трябва да играме по-бавни игри, защото няма... И добре, тогава защо бързат? Аз ти бях сейф. Бях си фанал там, гледах ти го и на тебе то, гледах си... Да, като го убих, можеше някой да излезне от моята страна, от ляво, да слезне на Риджа. Не, можеше. Каруцата е слабена. Не, аз казвам. Много... Ама те оттам ни, те, то втория тим оттам ни пушне от долу, от Риджа. Може, ама те бяха да двамата нокнати там. Не, от покривата виждат халята. Единственият плей беше от ляво към мене. То очивачницата не пропускаше газето. Това беше някакъв най-добрия в Европа. А, боже, боже. А, мръднек. Такива приказки мълчаеват по-някое. Слабис. Look. Lucky motherfucker. Не, просто не следите играта. Което е нормално до някъде. О, да я накрита. Доста е села. Нещо не съмня. Викаш, много бързо ги опрей. Много така тупа-тупа. Аз даже го чувам как стреля, той е като шивачница. Душевна машина. Това в починки ли е? Не някъде на там. Да, към лъжи сте към починки. Чикпад трябва ли има на някой? Не. Не. Да, даже аз имам един. Въдаване. Аз го метам и аз моя. Не видях колата около нас, към фермата не видях колата, че ту си търка. Emergency, вижте дали е. Четворка скоп на някой да взимам ли? Не, на мен не. Так, не, четворка имам. Тука някъде Ляна, идвам да те взема. На зелено. Да не те пушна.
Зелено, за какво ти е? Не, не, там чувам стрелба някаква, може. Това е интересно, защото аз никакви парашюти не бях към починки, ама тоя път се салар от там, път се чува, че стреля. Някакво странно ми е. Каска да ви има ли? Е, да бе, ще търси на там. Ние май и ние трябва да си качваме с вас. Май. Това самолет било. Те, че за момент чух нещо, че бочи, викам какво стана. Дай, Мир. Каска. Мир. Ако искаш влезни да вземе. Каска 2 има ли тук? Има вътре, да. Давай, давай. Излизам, имам МК да знаете, ако някой иска. Хайде, давай, газ. Давай. Абе, има дропер една сама. Много е риски, ма е. Там около зелено със сигурност чух някакви хора да се стрелят. Сигурен ли си, че не е било призрачната стрелба, да се чува? Ghost Town. Да. Еми, три пъти го чух. Това е тук на фермата. Това е опан много, да, няма смисъл. Тук на фермата ма е чисто, ама много опан. Прав си, да? Лутвано. Прав съм. То трябва да е някъде тук, ебате. Вот. А, ето ги. Дропа е чист, май. Знам, ако искаш се върни да го вземеш. Не, няма смисъл. Един тич open field. Видях го, ама много е голям риск. Тия са много опитни, ще ни пръснат. Видях, ами. Няма. О, не. Как? Тие газета се бият с някой. Ще го носи само да се радими. Бият се, бе. Окей. Какво става? Дигаш ли? Две глави така за начало. Раде, ще едваме. Само бия first aid и тръгвам. Get the fuck out of here. Давай. Ти пикнал ли беше така те свали? Не бе, брат, вътре в колата изобщо не съм си показвал даже. Даже не съм ги поглеждал натам. Вау. Ей, той затова те наказа така. Що не гледаш? Това ти е работата. Сега ако бях излязъл, щеше да има... Що съм прибрал? Може. Защото каза опитни са и си викам няма да се показвам, за да... Ма те се бият, да, в смисъл. И те се бият. И викаш, през това време има време да ми дадете така си в главата. Две бързи, това е изи. Добро утро. Никой не малко... виждам до... Отварено обаче. Дева. Еми тия банани пред нас ще поиграем, ме. Ето най-вероятно са тука. Е, няма лойка. Там е лутвано. Това е бати траша, за какво ще се забиш тук? О, ма фъга, аз не мога карам. Оправиш, бе. Да тича, що ме следва. Той така има навика, като се удариш нещо и слиза без да мисли. Ай, сами трябва нова каска. Увидите, свиркайте. Е, сега чух бъга. Някаква карабина. Имам един Extended Mag в мене, дропвам за AR. И тук има компенсатор за AR. Граната от Southeast, тапава. И ще паднат ли горе на... А, падат парашутисти пред нас на 165. Ага. Е, заеби. 160... Е, там. На жълто. Аз там си мислех да идем, ама... Unlucky. Мислех, че тия деца лутвали ще са там. Няма и каска единичка даже. Мога да пробвам пеш да отида до червено, бе. Не знам дали... А трябва да видим... Са паднали. Ага. Трябва да видим зоната. Аз... Не мога и да пазя, аз не мога гледам. Аз съм без каска. Треснат съм, довиждане. Няма ли каска в най-горната къща? Няма никъде. Четирима...
са на тоя хеликоптер. Трима. Един скочи, двама скочиха. Тия към нас идват, да знаете. Право към нас идват. Добре. Това да излезам да ги посрещам. И сега ги чакаме, скрити. Мирка, не се движи, за да не те виждат. Само един виждам. Стрелям ли? Трима се, трима се. Като приближи. То мога да го убиеме. Ай да. Аз не виждам другите, брат. Долу маря директ. What? Ама не, той май ма ако... Бяха... Ето го, ето го друг. Ако лети... Май, защото от ляво ви виждам. Ако мре ми това... А, кола, е... кола над нас. Е там на зелено някъде. Ролва, да. Ролва. Ролваш. По инерция. Абе. Кво става, брат? Виждат ни от покрива от това да знаете, от джилт. Там. А, тия изстреляха и ракет. Това са уния. Да, бе. Аз на то моли, виждате ли му трупа къде му е да хода да... Ето го, тука. Търся каска. Ама според мен е, нали, ровала кола, бе, хора? Не, не, те спряха и стрелнаха такова. А. Пият се на другия компаунд. Те стрелнаха флер. Или са на червено, или са на следващия. Ти от покрива са... Е, ба, ти тъпта зона. Верно ли там ще е тоя път, когато не хвата? Аз стана в крайната къща да гледам норд, защото да не ни влезат от там. Май трябва да тръгваме. Да тръгваме, ба. А тия ги взимат от това? Те току-що се качиха на Emergence. Ми, да трябва да заобиколим според мен, защото тук нямаме игра после. То е сол. Или? Да, няма смисъл да стоим тук. Айде, идвай там. Идвам. Знам, че ви се играе бавно, ама имам чувството, че няма смисъл да играем тук. Ти поне взели си каска? Да, да, да. Оцелена е, ама каска. О, дано не ни свали. А, с това драгун, отгледай сега какво ще направи. И ни върне в първи клас. Няма се притесняваш. Моля? What? Аз не я разбирам тази игра. Разбираш? Аз просто не я разбирам. Тая игра направо... Аз не, не, аз гледах картата, ама все пак мисля, че нямаше нищо там. What? Can you explain? Всеки път. Трябва с тяко мое видео да започва с това. Там на покрива. Епик. Ай. Пидарас. Изошъл предава на тича, тича един пеш. Е, къщата е тука отпред гледа. Я гледа тука от... Тука. Има. Чисто изгледаш. Има, има ли? Има, има, а, ясно тука? Имаше. Мале, ние умеряхме, бе. Е, крашвам, тука няма как крашвам, да брат, брат, няма. Забивай, и това е. О, е. Иза. Лутано, чупени прозорци. Май в тъжната да няма, не бързи да тичаш. Защото он е отгоре, дето и Ленго видя да тича. Е, за това горе. Аз не мога да се покажа даже. Аз го дигам. Тя си, мисля, че горе на скрит. А, пушва, е тук, пушва. Един пушна. Отзад тъжна. Е, питам се да взема тъжната. Тук е, вътре. Добре, не бързай. Двама са отгоре. Един пази отгоре, един е тук до къща. Двама са отгоре. Само казвай дали ти е над тебе или пред на първи. Той чака отвънка според мен. Глава на... Отвънка е, да. Е, ако отвънка мога да претичам къде? Отвънка е, отвънка е, да. Окей, чакай да дойде. Двама си, вече. Много са добре. Единя е една с глава. Найс, трябва да ме дигаш веднага. Трябва и ви да предиш. Аз го дигам, аз дигам спокойно. Две глави, да. Good. Трябва да скачиш на втория етаж, според мен. Добре. Аз ли? Да, да. Качвай. Има ли хора? Мисля, че не. Няма, няма. Ама има горе на това. Оп, виждам. Ма направи ми път, брат, че си блокирал стълбите. Не, двама са отгоре. Да, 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 да,
Нокнат, смисъл хитнат. No. Ей, оп! Майк, аз си търся каска, да знае. Абе? Нокнат на червено. Найс. Другия не мога да го видя. Къде някъде? Някъде около стълба, някъде тука беше. Ама може би да ходи да го дига. Защото не пиква. А то го нокнаха тука. Пиква супер много. Просто не мога маркирам, защото... Аз нямам каска, ебати тъжност. Там е Юли. Това значи колко да са? Трима ли? Да, посока. Трима с. А, посока синьо. Той се, той зада е минал вече, отишъл да дига. Точно там е където. Къде бе, къде ще дига? Е тук, е тук един. А. Не, дева тя болт екшен е. Мога да пром да пуснем. Не мога да го видя. Добре, не дей. Червени някакви дреби. Това е горе на... Добре. Шути кръв. На... Бе, я дай аз да застана на твоето място. Е, тука пиха един на това, дигнали се съм. О, взеха цист. Няма мъгъл. Ко правят тия ретарди там ще ли е бъдва за? Пенсо, тия са в намален състав. Коен? Play slow. Ако пак нокнеме, може да пушнем. Добре бе, на... А, има хора все пак гледни. От жълта. Е, там тук. Отпалих. Какъв е то ретард, бе? О, bot action. Ще внимавам, че... Да не стане грешка. От ляво ми се губи. От дясно? Да, от дясно. Значи се завъртели. То... Не! Е... Ридж. Отгоре на отгоре. Съм супер ти от мое. Тука. Гледам да не пушнат спокойно. Не, мен ще пусна. Те сам мен да не ме свалят само докато тичам, че... Много съм тият. Иляна, освен да играя тука при тебе, да сме две на... Или в тъжната да ходя. Нямат зона. Не знам с кого са дошли. И в гръб стрелят. Да, бе, внимайте от жълто. Ето го там, Сашо, на зелено, на марка ми е. Okay. Пиква фул боди. Кога аз докова в тъжно? При нашия ли? Има един по вдяс. Запали го това на зелено. Ще имам в тъжното. Тъжната е тая голямата квадратна къща. Давай, аз разбрах въпроса. Горе от камъка пиква фул боди, Миро, ако можеш да го погледнеш сега. Ми, да. Ай там. Хилвам, момчета. Е, тук легна, ама има един останал на зелено някъде. Чу го да стреля. Има, има горе на камъка, има. То много надясно болт. Има някъде. Да, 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 тъпно надясно. Ще фанат бензиностанцията. Има надясно, има горе на зеленото, но проблема е, че има и на жълто в компаунда и гледат към нас също. Тя па и двамата само гледат. Аз съм в режим АФК. То от зелено е много слаб горе. Той е слаб, ама аз не мога да убия такива хора, които така се движат. Тия смолкове, той ли са?
Той е нещо. Да. Не, не, не е наш. О, се съпрес. Не, ние нямаме болт екшен. Те, сега ще трябва да... То от зелено ще трябва да следва, защото... Той сега ще трябва да тръгне, да. Те са... What the fuck? Те са идиот. Бон. Те ще въртат чак от там 100% и ще влезат на бензиностанция. То зелено няма и как да върти вече. Не знам. То от зелено... Не. Е, сега ще тръгне. Пиква. Може би да чака нокка, да. Той е наркоман, бе, бата. Три хита. Ми назад... Нокнат. То над вас? То на зелен. Не, не. Зелен. Не е нокнат. То чака да ме нокне. Иня до мене. До мене на гара... Това на бензин. Пуша. Аз ти казвам, че... Средо. Мята гранат. Мята гранат. Това зелено трябва да го държим, аз му дал хаска. Да, аз го гледам на зеленото стоп. Еми... Не знам дали ще ни остави. Там е, горе на червено скала. Това значи иска да върти на диас. Как да го пушнем това? Чакай, ще пробвам да се кача тук на това. Ама отсреща да не те видят в къща. Да, внимайте, че и там гледат. Това е точно до камбара, мятък. Пушват. Не, не, тича назад. Миро, гледай то на камъка ти, аз ще се опитам да погледна към САЩ. Стел ти стия, бе. Избяга назад, между... Трябва да взимаме колата и изчезваме, ама. Като не сме го убили, лошо. О, шит. Отделено, какво прави, бе? Трябва да тръгне. Върти наляво, върти наляво. Оооо! Да. Още там ли? Наляво върти. Тим да дигам. Падам бързо аз обаче. То ми е втори ног. Колата, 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 колата. То върти наляво. Хайде син, къде си? Тук съм. Нямам first aid, бе. Ще дропна. Къде ще отидем? Те ни виждат колата тия. Нямам смисъл. Айде, айде. То ще е близко до нас, знаете. Ако не тръгнем, лош. Трябва да сте готови да го убиете това. Да, гледам. Той пред нас, тук пред зад нас. Кой... Не бе, не бе, пред нас. И имаме един зад нас. А, не умря. Е вътре в бензиностанция. Е, заеби го тога. Качвам се тука. А, пред нас вляво има. О, мага. Аз съм без каска. Аз съм без каска, без хил, без нищо. Над нас тука на сад. А, и зад нас. Пиква. А, лош. Ако имате смолкове, е добре да ги фърлите. Нямам. Показете се. Тим да ги не идвам ти отпред. Можете пикне тоя над вас. До дървото там някъде. Аз гледам на тебе, Сашо. Ляво, ляво. Ударам. Легна. Още и нокнат тук. Два нока прима. Тим към Сашо аз. Ходи, аз ще гледам това от... Нямам как. На едно е. На едно е. Ляво ли? Пушва напред към мен. Пушва да ме флъчва, не е хион. Излезнеш ли? Може би са двама. Сам то от дясно не знам на мене. Ще дига, ще дига. Дигай ме, син. Дигат се в смолка. Дигат се в смолка. Аз как не съм мъртъв, бро. Далече му от брата мене. Ляво, ляво, ляво. Дилва. Пушва, пушва, пушва напред. Гледам. Наляво върти. Е тук. Дигай го. Е, то пък буд. Много са добри. Абе, Миро, какво правиш? Не мога да го бия, бе, брат. Ей, ма ти се движиш грешна посока. Бат, не мога, ще го целя.
Не, не, много са добри. Капа. Те, как гранатите не ги свалиха, бе. Е, ти просто трябваше да държиш го от ляво да седиш и да чакаш. Мисъл. Като си го изтървал вече да се дигнат. Аз не знам. Кофти, че само аз се бих. Ама. Реално, той над нас явно не е бил техен въобще. Той си бе. Какъв беше то? Какво правиш там? Той реално няма как да ни... Да, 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 аз не знаех, че не е с тях просто. Уцелих тия гранати, ако, ако го знаех това, много ясно той няма как да пи. Те ще го убият. 210. Колко демидж съм направил? 10 демидж съм целил с граната. What the fuck? Е, то... Това не го е пипнал. Ня, то много са добри нещо, не знам. Си? И ти ги знам, 13-37 те. Моля? Клана им тия ги знам. Добре. В смисъл цъкат често. Абе, тука като съм бил аз, на това място, ме стрелят от всякъде. Аз не мога да разбера. Тя никой не ги страва. А, интересно просто. Интересно ми е това на червено седеше за тано шибано дърво. Как не са го виждали от двата компаунда? Да, да. И това да. Как не са го виждали те, брат? Ама и он е отдолу от бензина, как не го е виждал? Бе, ма съм я, че са от един и същи отбор. То на бензина, то на червено и то, който пушваше къде нокне нашия последно. Над мен, според мен, са от един отбор. Те тия ни провалиха играта като цяло. Защото са тъпи. Това ще ме казвате, че трябва да скачам, бе. Кво седят там? Аз съм си се загледал. И са без кола въобще. Ужас. Някакви супер уирд играчи. Как? Не виждам никой. Това е супер стран. То ферма няма. Зад мен е пада един отбор. Некви шелтър отият. Да, взеха колата. Хард пълно, един към шелтър, да. Ще да пърля някакъв фейк смок и да дигна Сашо, може би. Трябваше да ги убиеш. Не аз не трябваше да избързам толкова, ама мислех, че сте малко по-близо от това. Окей. Аз съм без каска, Саши. Аз бях без каска също. Еми, затова не пребих. Не. Аз
дори не ги видях. Те много бързо подигна тоя, не е губил никакво време явно. Не. Дигаха се колата флъш на един. Аз просто не трябваше да застанеш флъш на един. Или изкървя флъш, без значение. Изкървя. Ти просто трябваше да гледаш, да излезнат от смол. Малко ще му е трудно да реагира, излизайки от смол. Аз не трябваше да падам. По принцип. Осра го положението. Няма две мнения по въпроса. Някакъв чик пат някъде. Не съм виждал. Преценката курс. Може и хеви сток ми трябва или някакъв тактикал нещо. Сток. Четвърка мога дам, ако някой иска. SLR има, още един SLR. Ти дали напият? А, тия броса в играта. Кова е та страва? Тия винаги играят между другото по това време, късно. То няма някой деб да не играе винаги тая игра. Буквално това я крепи жива. Сен, ти готов да си суд. Всеки играе винаги. Само не мога да намеря... Не вас. Никакъв малък скоп, холограф или редот. Иначе имам кола на синята маркировка е купе. Много се забавиш, докато идеш да я вземаш. Давай, тръгвай направо към колата. Няма какво. Ще търсиш после. Защо ти я взеха колата от червено и единия летеше към шелтъра, другите двама не знам къде са. Нам, Йоло пак нагоре, към халето. Може би. Аз имам кола, продължайте. Чухме ли е тази карабина или бък? Чухме. Не, аз си я чух, чайче на моя буса. Някъде апартаментите нещо, тако? Апартаменти, да. Алторожок? Или тук от гараж? Абе няма значение. Какво те интересува? Ние няма да сме близо даже. Ами стори, че това стрелна по тебе, един. Не. Някой ако стреля по мен ще каже. Нищо не мога да кажа, никой не се показва навънка.
Дарих си клавиатурата. Чакай, че това... Или искаш е молотов? Не, не. Ако кажеш, ще ти я дам, просто седеш на земята. Ама ми трябва чикпад много спешно. Е, тука има... Red Dot. MK12. Шестица с колко има? Двата на грипа. Ако мога да го вземеш. Ще я взема в мана. Шестицата. Или ти кое? Да, шестицата. Camping Simulator. SLR. 2K24. Сега ще гледам на там примерно. Нещо. Да то... се разпределиме. Може би трябваше там, ама. Чисто е. Все още. Резервиран съм. Това не звучи правилно. То обича да шифтва на там зоната, по принцип. Е, 50-50 е, не се знае, може да е рожок. Рожок. Искай някой компенсатор за Assault Rifle. Да. Аз си подскачам просто, защото ми е скучно. С граната в север. Та граната... What? The fuck? О, oh. При някой при Лянда отиде някой. Кой ще отиде? Миро? Сега ще ги крашна цял тим и няма да мога нищо да направя пак. Това е малко unlucky. Сега ще дай ми тук някакво къде да искаш да гледам повече и да... Идва кола тихо. Отясно. Ще ме види, може би. Май ме видя да е... Видя ме видя. Внимавай. Искаш като са на къщата на втория етаж и гледа. То май беше сам. Сам, ама имаш още един джип вляво. Малко е страшно това. То май беше плеер. На оранжево, какво си маркирал? Идва кола долу. Е, жълт. Е, не паде. Не пада, мама. Те искат да ни убият, май. Да. То къде? Аз не го виждам. И аз не виждам нищо. А той ме вижда. Я са някъде надолу по риджовете, след това дърво или къде. Как тук някъде? Тръгна. Да. Ай, фейк на... Това идва от север. Вас не виждат, още внимайте. Да, ме угаси, угаси. Крашва. Гледам дясно на къщата. Много се че, брат. Бекни от моята страна. Това е защото много да ти влезнат през вратата. Чувам пак кола Northwest. Ти ги крашат, но е. Нема къде бягаме ти това. Трябва бягате, ай, бягате. Давай в колата. Бягайте ако можеш. Син, де си? Сашо, не гледам на ляво там. Но един хит не им дадох. Много ми се че. Добре, няма да лъжа. Абе, на банана се бият някъде. Кой е това? Саме яд, че не ги виждам. Шестицата в тебе ли? Мене. Дай да видим. Е дропна, е дроп. Толкова много се че, че... Опа, идва ги. Кое идва? Кое идва? Там откъдето, в смисъл не, на... идват на къщите, където ние току-що си тръгваме. Той метна граната там, той мисли, че с нощ там бъги забива.
Е, няма как да ни е чул дъчът. Абе си тия, бе, тука не ги знаме ние. Много си част, ме. Не дам се какво играта. Два пъти оцеляем един е тук. Отдолу не те ли стреля? А, в малката къща има също един. Много се че. Мирка, я ми дай тук място. Не мога да го пикна. От малката къща държи от прозорец. Няма си тоша 200 гигера. Да, не се покай, Мир. Няма смисъл. То държи ъгъла и сме гъга. Ще взриви най-вероятно... То по-добре ние да го взривиме това преди той да го взриви. Аз съм патрони. Газ кен има тук. На ръба се вижда. Да го запаля ли аз? Не бе, те да знам. Може да го ползваме за някакъв плей. Вземи го в инвентара си, сигурно имаш место. Не мога да си покажа. Аз ще го взем. Ще го стрелни два пъти до там. Долу те стрелят. Ето тук е пиквато. Мен ме яч паднах от покра. Абе, откъде ме вижда ти от вагала, бе? По принцип е така ще ни пушне някой от тях. Ето по waypoint. Е, хубаво да е, ама да имам 90 патрона за две оръжия и нещо си тръша... Жълти ли ти трябва? Зелени. И аз нямам зелени. Идват отдолу. Да, до нас, дясно, внимай, Хилян, близо, близо. Тук е на Northwest го чух. Внимай, граната, може би. Държа другата врата аз. Лошо. Това са човека от къщата, дед казах, че дойде. Наридо, наридо. Наридо, ляво на тебе, наридо. Лази, лази, отгоре. Окей, нокнаха един в... Нокнаха един в къщата. Ела да го лутнеш. Ела. Те отдолу си тръгнаха. Не бе, долу брата. Не говори бе. А, покри... А, върху нас кацаха. Кацаха върху нас. Еее, малко съм дед, ме. Добре, спок, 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 спок. Спок, спок. Пада. Найс. Още един. Още един, къде зарежда. Стига, стига, чакай. What the fuck? Долу има на оранжево още. Сигурен си? 100%. Добре. Ай, лутвай. Там има ли някакъв гир, бе, хора? Мирко, през тебе се чуваме, брат. Спри си микрофона, моля. Той, аз съм. Мир. Излизам навън. Май ляво ми се чупа, но не... Може би не. Да, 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 да. Двама са ляво. Не пушват на Риджо. А, моля? Какво? Да, толкова жил. Окей. Е, там бе. Ама... Въобще не ги виждам, брат. Браво, Мирка, браво. В малката къща бъдна, нали е тук? Не, в... Цял тим мина покрит тях. Е, смоковете на бър. Къде, що смоква? Цял бър мина покрит тях, какво що? Джип тръгнаха на дясно. Нокнах го един. Окей, отивам да ги... Къде го нахам? Към червено го нокнаха, но в дясно имаме цял отбор, Сашо. Окей, окей, дай на ляво. На смока пред нас трябва да има поне още един. В
Който е на зелено, виждаш ли го къде пиква? Миро. Аз, да, не го го пробвам по цялото време. Моя скарбя. Добре. Аз ще... Лачувам. Не бързай, не бързай. Няма, няма смисъл. Лаче ни забия най-вероятно. Не, подмия. Отиваха на уния забих. Не, имаме по-хубава зона, просто държ позиция. Ако са още там въобще, защото... Как не го оцелихме то? Тича надясно, долу. Лагзор! Три човека някъде по червен долу да играт. Стъпя град. Ми... Наляво трябва да играем и ние. Май. Или? Не, надясно май е по-добре. Какви е живет? Те палят, май? Къде? Трябва ли да има някой от нас? Там има още някой смог. Так, ще има един. То ме раз... Пиве, дева! Смока, дигнали ли се ли? Не, един я уби. А, ние трябва да играем наляво, а? Наляво трябва да играем, да. Аз тръгвам. Защото пазе от къщите ще ни виждат. Толко даже не се виждаме и сега. Аз ще си фърля патрон. Трябва да хилна. Те ме видяха вече. Имате коли, бе? Я вземи кола, Миро. Еми, добре. Тръгай, тръгай, тръгай. Я направо да ме качиш ли? Аз не знам. Я и лан да го качиме ние. Тук пред нас трябва да има. Тук пред нас трябва да има и трябва да... Не, никой не виждам. Долна бензинстанция има кола. Има кола, ама никой не крашва. Качваш ли се, Лане? Не бе, не бе, не крашвай, видли при мен. Ами ние тук трябва да... Отивай към жилто, към жилто. Те отгоре ще ни пикнат всеки момент, сила. Съмнявам. Спирайте, спирай, спирай. Абе, там, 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 там. Обзреш. Аз мислех, че ще гледат. Сейф съм. Мислях смок съм. Добре. Пушват ни ме. Пуш. Я читър има? Пушват ни цял читър имата. Много лошо тичаме назад, за да сме в гранат. Трябваше да гледаш. Нокнах един. Почвам да дам гранати яко. Има още един там. Обаче успях да те спаси. Това аз това ткам, трябваше да гледаш, не да надигаш. Сашо, забави някакси ако можеш. Не знам. Ходи, ходи му помага, аз ще го дигна. Fucking hell. Това е ме. Среди. Хилвам. Граната пуснах. Бег, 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 бег от тук син. Бега бе, бега бе, бега бе, бега бе. Аз не разбрах, че имаш предвид, че той те къте ноква, че дропваш граната, която се куква.
Той пет пъти каза, дропнах граната, бягай, брат. Кое не разбра? Не разбрах какво има предвид. Не знаех, че изобщо може така да става. Като ти казвам, беги и бягай. Ама защото ти не ми... Защото ти не бягаш самия ти, защото си явно нокнат. Вие може би не трябваше да палите колата. Защото те като чух колата на дропа и вена се обърнаха на сам. Да, той е... Той не изгаси. Ема той Сашо беше... Сашо беше изгасил, брат. Приял там преди една секунда. Той Ба. Беше изгасил обаче, брат. Той беше по инерция, да, той беше изгасил. А аз ако бях избягал, просто щеха да ме... Но е бъдукто. Аз бях само едно дърво, нали, защита. Питахме се там, ревайвнахме се 2-3 пъти, свалихме двама. А той кой караше колата? Миро. Ти знаеш откъде да ровърш тази кола? Да бе, за... да... ама то беше за толкова малка дистанция. От кой сезон игра? Еми, няма нищо. А, няма кинетри, защото спряхме да... Да, точи. Ема, за какво да се, да се качвам при положение, yes. Че аз тичам цялото разстояние пеш. Това може и да... И на бензиностанция ви дам. Може да изгасиме и да не ни чуят. Има трябваше... разстояние. Да, трябваше да се засилите отгоре да угасите и по инерция някъде да стане. Аз мислех, че ги стреляте, когато ги клонахте, иначе нямаше да ставам така. Е, тази един му набих два хита, ама въпръсно се сейвям. Те, трима ме стреляха едно време. Е, ние точно крашнахме смога. При тебе и нямаше как да ги стреляме, защото бяхме... А крашнахте? От, а те затова ли гледаха как наса? Еми да, да. А, окей. Okay. Аз умрех, си... добре. Те, те утвах... Той един я утваше дропа и... Аз знам, защото ние не бяхме пеша. Не знам кой да ми каза, взимай кола, нали? Защото нямаше как да излезем от това пеша щяхме да стигнем от... Ти знаеш ли тази зона, кога ще ще стигнеш от там? Или ако спя да стигне пеша. Той наш кога беше тръгнал? Аз да тръгнах веднага. Това беше първият тръгнал, брат. Мърда и вечера. Той Сашо беше маркирал надясно и аз нали казах, не мога играм надясно. Няма, защото имаше друг тим зад къщите. Той е просто awareness му. Level 1. Видя ли колко демич имаха, е да стия плей. Не, вие добре си взехте колата отгоре, защото вие без кола не може излегнете. Ама цаката беше там да угасиш. Да я засилиш отгоре, да я угасиш по инерция да иде там. Да, знам къде знам, че аз мога позора, че ти е изобщо... Вече силно, че на този етап се е ясно всеки точно къде е, нали, от отборите, защото са станали 10 човека. Ема това е този тим, където минаш джипа, където като пушнахме с Саша, нали му клонах, че 4 човека минаха с джип. Йонг Чон. Те няма къде друга да отидат. Пак те добре, или бяха, добре или бяха на, или бяха на бензиностанция, или някъде още по-напреда. Беше интересна игра. А, не особено. Да удържиме то хангара. Е, то хангара беше... Колко тима ни пушнаха, вие ги разбихте, скочиха върху нас, ноквахме уния от къщите. Не, беше пичо. Готина игра. Беше готина. Аз даже не знам как избягахме от уния къщи. Сашо ще прави клипчета. Уния къщи... А, там кът ни краснаха? Да, ба. Е. Те, реално другите им ги убих. Поне двамате. Готина игра беше. Тиде, паднах с парашют. Щеш да е по-готина, ако бяхме спечелили. Ма те, тия не, не дойдоха ли се това втори, защото аз един я го нокнах и го финишняхме. И ти май финишна един. И те бяха трима, като ни пушнах. Дали кой не бе? Дойдоха още последната битка, където бях. Как така да дойдат? Дойдох. Кое имаш преди? Еми смисъл още нов тим да ни пушна. Ма... Не, бяха трима живи. Кой? Аз убих Пар, един. Шестисти? Не, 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 тия последните. Последните, които се бих. Четирима бяха, ме. Кофти зона. Ай, тя е много кофти, защото е 50-50. Аз да заради моста. 50-50. Е, аз чак то... 360. То спрей, където го хитнах с Ейса, чак не ми се повярва, че го ударих. Та игра не върви. Даже не си заслужава. Да, да, точно това исках да направя.
Айсо. А, аз точно ще кажа търса айс. Къде си тук само айс? Тук. Три айса в кино. А, Берил намерих, ще игра Берил. Искав съм на халки, но няма. Не само калашници го няма, няма емка. Двата ти казва, че трябва да цъка кейс, според мен. Не, не, не. Къде е това емката? Там е и ейс. О, малко смолко и съм реди. Мега хюдж. What the fuck? Кога сте готови? Да тръгам? Аз съм мога да тръгам. И аз съм. Тук ще ходя да взема колата от гаража, ако искате. Искаме. Давай, ходи, взимай тук, преди да ти изчезва. Тук е Сашо взената кола. А, аз имам кола до мен. А има пони отвън, да? Аз имам кола до мен, да. Миро, и ти ли си с кола или с колело? Кола съм. Добре. Тръгваме като протата, 4 има 4 коли. Ца. Може да си направим компаунд, като... Не, компаунд, като ги направим в някаква фигура. А? Носиме си стената. О, тоя бутон на Instant Volume Reduce са много добро. Нали? Има ли коли на първа, защото аз нямам много бензин? Ма и иди до комп, на кръстовища. Ама аз карам през горите, братле, не мога да ти кажа. Аз си имам много бензин, мога да те взема по пътя. Той е зад тебе, как ще го вземеш? А, еми, добре, спирам. Да влезеш моето кола. Давай, да. Не, продължавай, не спирай. Аз не
Я спирам. Да, че нашите са напред, много изостанахме. Не. Има дясно. А, компаунда има. Тук в ляво не знам. Трябва внимаваме, защото парашутисти... Не стрелят на момента. Имаше хеликоптер преди малко. Имаше хеликоптер над нас, да. Аз искам тук горе да играем, ама не знам да няма хора точно тук. Ми, да взем задно я хълм, ако искаш и... Ама... опасно е. Това е много опасно. Защото по принцип точно тук падат. Не знам защо. Хеликоптера е над нас. Те падат на норд. Е, не, не, аз не мога да игра. Те та игра на ноу злевър. До там няма ни. Тия дропа е... О, боже, боже... Бият се на компаунда. Едните умрях. Аз съм с четвърка скоп. Няма да стреля. А, има и там отсреща някак. А, виждам го е там, горе на върха. Много е далече, аз го... Да, да, не, няма да стрелям, няма да стрелям. С четвърка аз го виждам като някакъв пиксел там. Подава главата. Саше, моли ли изтриеш waypoint? Компаунд е център, by the way. А то компаунд е той, ли? Mm-hmm. Той беше фри, по принцип. И на мен така ми изгледа. Шпро. Чакай, не, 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 не. Отивам сам. Вземете си коли. Просто. Де си я? Дропове са паднали дясно на компаунда. Ай да не ги рискуваме, там са много открити. Или да го забием. Дроп. Не бе, не бе, стоим тук. Някой трябва да стои в крайните къщи, поне един човек. Аз ще отида. Към другия компаунд да гледа. Да не идват. Аз ще отидам, а там е проблема, защото нямам кой, не мога да се кача на покрива. И ми вземи една. Глайдер идва. А, в глайдер. Най-имбавото нещо. Стреляйте. Виждам. Кът приближи. Тропа... Да, да при нас стол. О, падна от това. Падна от някой глайдер. А, чух кола на дропа, май ама много бръмчит. Май... Някой го застреля от въздуха. Да, на дропа е easy. Окей. Какво? Той е при нашия, там на червено. В големата сграда. GG. Дигай! А, те са от няколко явно. Как не го е чул? А, не знам. Сега някакъв драгунов ми бъгна.
Ляво, ще много драго. Ляво, ляво, пушвата ляво по пътя. Абе. Много на малко. Какво? Те го пушнаха. Какво, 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 какво? Моля те дигам. Сейф съм, да. Ще трябва да смокнеш обаче. Покрив. О, а той отзад ме е, но... О, мака. Ясно. Да, смокни за всеки случай. От сал ти сме нохна, имай пред. Мръдни, мръдни, леко. Така. Аз съм мъртъв, момчета, знаете. Ейми. Парашутисти паднаха. Верно ли? Да. Майките си е бада, аз качаме долу, защото под покрива. Лизай, слез. А, тъжно не разбрах, че ме нохна в гръб, това пошло. Дай ще се местиш. Какво? Кой те, къде те нох? Да, не знам, някъде близко. Не можах дори да вие. Аз съм сейф зад къщата, ако скочиш. Абе, ние защо играем цял вече с някакви юбилери? Ти не трябваше да мръдаш, като беше легнал, той не те чуваш. Давай, ама така бях застанал, че много лесно. Чакайте малко само, че ни трябва саунта. Аз го убих това дете, но. Беше парашутиста явно. Е, вие има някъде на саут. Не знам. Поне е два маса. Да. Ам, ти читват ли? Или... Не знам. Затвори вратата им, пробай да ме динеш, ама. Трябва да бягате, че ще има граната. Най-вероятно. Умираме, да. Амбък. Бягай. Да, да. То читва, брат. Един е вътре. А, репортва и... Май? Да, репортва. То мистер Роси, къде минал с драго. Тръсна. Нещо... Нещо съмнително имаш тук. А, и вие ма преба всичко сте, са. Сията една последна да правим, а, че е малко 5 часа. Добре. И аз така ми слаба правя. Къде ще съм вкарал толкова так? Не но... трябваше да взимам... Абе... Не трябваше да взимам колата. А и нашия, като пушна на стеля по самолет, това е тен... супер уир. Че са пушнали. Е, нали, Сашо тя стреля. Не мога да видя това другия, да е мастера, да е това. То това нямаше много значение. Мисъл, те са дошли, просто никой не е гледал в тази посока. Ако е slow hack, нормално да дойде. Без да го видим, ама. Мисъл, не е нормално, но разбираемо. Да се изразя правилно. Тя нещо бяха нечисти. Чудно ми е това парашутист, откъде са взета пръна на средата на целия компон. Аз го видях, той наш хектор още беше легнал. Видях парашута само. Къде ще скачаме? На мините? Разбира се. Разбира се. Значи тази игра ще бъде дълга. Кола къса. Извинете. Е, дълга, дълга. Къса. Супер. Една минута макс.
Таман. Не, Миро, не там, е тук скочи. Еме с Afterburner-а е много голям буклук. Това ще е от най-дългите ни игри. Да, 20 секунди. Ами ето са някакъв ход спот ли какво? Да. Има с мене. Просто са трудни за игране. Аз даже не оставам с във въздуха. Добри играчи, горе-долу там. Дори във въздуха и оставам. Предполагам, че нямам висок пинг, нямам лос. Най-вероятно. И оставам във въздуха. Това, че пържо това ще няма мога изпреваря. Сик. Все едно летя по-бавно. Това е интересно просто. Ясно, трима. Това е просто уникално. Гледай за коста. Не, има един на малките. На малките. И тримата са на малки. Ага. Сми клад. Може би, Мира, по тебе. Да я скриеш. О, той вече взел оръжието. Майто, ще про да стреля. Е, как... Майка ти дева игра с мутана. Ще падна долу вместо горе. Няма изкол. Двама на квадрата бе. Може да пушна. На нашия квадрат? Не бе. На оранжево. На тоя квадрат. Да, на първия етаж на квадрат. Това, че никой не пипа. Какво там примиро на синьо да скача високото май? Или да държа... Един тича на ново оранжево. Влезна във високото. Аз отивам на скалите нагоре. Как е форкарт? Честита Коледа и на теб. Благодаря. Добре. На това високо, нали? На зелено. Да. Вътре. На първи, на втори етаж. Не знам, откакто влезе по стълбичките не се е показал никъде. Май още не се е качил горе, защото не съм го видял. То някой друг не пика, по кратия. Може да е скочил отзад. То да не върти под пътя. Да, на междинката може... Това е вариант. На междинката може да скочи отзад и да не го видим. Пак. Да, не знам къде да... А, ако искате се и насете просто. Ако искате колата да опривазимете, колата е търговите. Не, аз... С колата, колата и към мене нагоре и така. Добре, айде. Миро.
Не дейдва. Джекс. Това парашут от тук. Нямаш лево. Най-малкото. Unlucky. Искаш ли съпресър за Assault Rifle? Не. То, въобще не знам къде. Даже не пикна от високото. Ще се избягали. Може. Защото аз помня, че ще обекна с колата, викам, може и да пикна. Пазя един флаш, къде е DMR. Не се какат, човете, не ще тръгвам. Просто оглеждам за последно да видя дали ги виждам някъде. Не ги виждам никъде. Илян има ли кола? Не, аз се оттичам. О, макъде. Трябваше да имаше мотор някъде. Отстрани там, до халята имаше мотор. Аз с моторите съм скаран. Много се бавим май вече. Ами... По кой стреляш, бе? Няма смисъл. Жалко, че не мога да видя ако има хората. Аз съм лукнал доста набързо. Честита Коледа. Имам от... Някой мой клип носталгия. Сега ще скачиш ли? Мерси. Скачи, аз съм до колата вече. Радвам се, че... видеята ми имат такава стойност. Трябва ли ти, Сашо? Дропвам щетица и аз. Flash header DMR мога да дам. То, общо взето, цялата идея на тия видеа... Каквито идея е видеа като цяло, то е... просто спомен за нещо. Спомен за някакъв времеви период или... нали, нещо с което да свържеш времеви период. И така. Те сигурно са отиши към грейвярда. Не. Въжето са по... на скалите са пред нас сигурно среща, където ни отиваме. Това е лошото. Ако иска някой, мога му дам такова комбо. Горе на въжето няма никой. Къмпа DMR. Те няма да стоят там, те ще отидат да лутват, защото сигурно нямат нищо. На бетона. Мога да отива в грейвярд. Стрелбал от Сан Мартин. Или е пред нас това. По-близко е, ма една. А може и да са те. Скали. Е тука някъде около червено това думка. Или е тука. Еми, ще ни чуят със сигурност, няма как. Гледай жълто. Нагледай там, или иди да гледам. Аз все пак на циганския си отивам, там си е моето място. Ама не знам дали няма да ви е тегало. Това не трябваше да го казвам, бе. На цигански е моето място. На цигански ли? Да, тия бараки компаунди, деца. Катуна, да. Катун, добре. Миро мога да се качи с тебе, аз ще остана долу. Ма гледайте, бе. Гледаме. Това кола ли чувам? Има. Бахте. Има. Някой ми го е сдал. Не ги срам. Бърко, черит. Деба. На бетона, бе? Ма тука е траш, това не става. Много падат на тази скала. Пред нас не виждам. Има отворени врати тука, между другото. Пред нас точно. Така и предполагам, че... Надявам се, че са тия дейт ги чувахме да стрелят от среща, нали? Ама, все пак. Така, 2 6 дропвам тука. Ако ви трябва... Компо, диамарът съм дропнал. Някой ако иска го взема, аз съм с болтек. Направо ми е лош. Трябва да тръгваме. Зоната... Вземете компо. Току-що дойдохме. Взе го.
два парашутисти на 300. Да, на скалите па. Трима, да. Фул склад. Давай. Опа, извинявам се. Цигански ли ще контестваме? Не. Макар че е идейно, де. Нимайшът. Или да отидем на жълто дай долу, ама. Дай да контеснеме тия, какво? Ако нокнеме един-двама. На грида не знам дали няма някой. Мисъл, тук ще спръм, ай ще тичам пък. Да видим. Ама някой трябва да остане с колата. Но тук е много опен, бе, брат, как ще тича. Вие сигурни ли сте, че сте видели някой? Да, бе, брат. Те са следнали напред, я. Не съм сигурен, на 100% съм сигурен. Скачаше по-пок. Струва ми се, че да ти стреля флера, трябва да са те, ама. Два пъти го видях да скача по покрива. И зелен тич трябва... Макар, че няма лойка, ама. Ще я взема, няма проблем. Аз ви гледам. Поне да ги локейт на къде са. Ако там. Никой не виждам. Да, никой не пик. Тръгвай склад. Скалите, но... Изчакайте да бейт на склада, ако искате и тогава на бейт. Са видях ли нещо? Тор. Угаси, угаси, угаси! Мотор салт. Е... На скалите явно горе се кача. Може би. Пак чувам мотор. Долу, долу. Абе... То е отис. Шака, ами, Миро може да го фана отляво на шака, да. Не е горе над теб, не е горе над теб. И идва друг мотор отляво. Не го виждам мотор отляво. Долу стрелям на зелено ги виждам. Долу слезе тия. Виждам го мотор, да. В шака е вероятно. Абе, тук може ли? Това вляво ме интересува къде. Добре. Колата ще ходя да я скрия, защото аз я спрях изгасена отвън. Внимавай, защото тук имаш някъде мотор да го гаси. Да не е на скалите. Аз не ги знам откакто ги реворкнах. Много добре. Това мотор отзад. Това ще внимавай. Търсил? Карвам направо колата, аз какво гъса тук. О, вътре ли в шака, ме? Надо ли? Долу, долния компаунд на стрелят. Може би да са неговите. Сигурно. Моеба майка, как да се кача тук? Абе, тук долу, може ли да видите дали има някой на жълто? На зелено има. На жълто. Да видя. Отивам да видя. Само си загуих времето. Какви са тия брейндед играчи, бе? Какво става? Та има и буре, нищо не мога да видя, Сашо. То се пусна... Ебат. Та буре ми попречи да открадна един кил, дева мама. Да, да. На червено на планината има хора, не мога следно да скаутна. Някой читва, това не е нормално. Под мен кола. А не е нормално да гледа директно към мен. Ние нацелихме много пъти. Оттам се. Слязох.
Сериозно? Да. А жълто компаундо има ли хора? Не мога да кажа. А? Мога те ги вижда, но... Мога има един ног. Тук абе, са тича. Има пикво. А ти е отдолу, трябва да тръгват. Брат, има долу хора, защо не ги убива? Значи, че е на един ног. Къде е клад? При мен. Но дава инстант смърт. Айде. Ай, брат, са ще еден. Тиган, два тигана му дадох. На червено ще се дигнат. Окей. Okay. Аз тиган, нямам два патрони. Тиган. Зелен. 0. Били тича по зелен. Е, не, това не е нормално. What? Това не е нормално. Няма, брат, много се бавих тебе. Има да. На големия, верно. На наистина високата поена има хора. Кой ще ми дропне зелени? Никой. Нямам зелени. Ето. Малко. Нямам вече. Зелено надолу тичат двама, един гили с още един. Да. Те от оранжево ще дойдат сега ни. Но, его е долу, опана. Зад скава. Гилито. Това е гилито. Преди има още един. Лаво. Едно HP, тук идват други близки. Нямам патрони, брат, да се стрелям. Къде? Де това тук, брат, никой нищо не казва, но ме кеф. Ви сте ретарди, вече. На жълто. Тука. Жълто. Нямам патрони. Дигай ме веднага. Тичам на ръце, бе, чакай малко. Аз тичам. Той. Аз нямам патрони, бе. Защото и двамата знаете къде, ама никой не казва, но ме кеф. Като има някой някъде го маркирайте, плиз. Долу на колата май ми се видя един. Ама аз това трябва да го лутна, сега ще трябват ми патрони задължително. Не знам къде е дори. Unlucky. Ей бе. Ние без кола сме дед. Да, къде е на колата? Тук до нас. Знахме то с гилито да се изтича. Ме ми хареса как тича двата има един до друг. Да, ма дай да карам. Ма смисъл там. Ама, мотор за нас. Мисъл ни някъде да отием, не умре. GG. О, пред нас. Пред нас, кола. Нимавай. Преди има кола. Да, лъки. Краш на компаунда. Забивам компаунда. Е, тука на колесо. Има на скалата, има на скалата. Голема тука, не може би да знам. Просто забивай тук. Пах. Отгоре ме, нока. Далеки им фунишна. Ами, добър. Фунишна свален един отсреща. Мисля, че само един още има тук в компаунда. Мисля, че техните са горе, ама не съм сигурен. Ужас. Техните да. Трябва да са горе. Отгоре ме свалиха, ме. Ако искате, почнете заедно конишната да стрелнете. Гили има горе на червено. Аз ще го стрелям. Спокоен. Ако го видя. Добре, жълто да пушнем заедно, а с кой? Давам флаш. Според мене не е там. Не знам къде обаче. Това е отвратително. Трябва да е нокнат се още там, предполагам. Тя има горна скалите, трябва всеки момент да следи. Аз се качвам на покрива в момента. Ама, вземете го флашнето това, дето съм го нов. Аз даже не знам къде си го е. Не мога го намериме. Там е в стаята, сигурно. Или... Гледах го в стаята. А, о, да гледат отгоре неговите, то това смят. Е цялата схема. Това е цялата схема. Следващия път ще знаеш. Да.
Е, нокна? Няма да стане. Unlucky. Ще гледам към тия, къде трябва да слизат от оранжево ли каза? Те вече може би да са отвернали. Да, тича. What? Тича от дясно на оранжево. Ма тук трябваше да има още един някъде, знам, по-напред. Да са го убили отдалеч може би. Не бе, те отгоре му пазят и сигурно е фолбекнал. Може да е тази третата сграда най-дясно. Ето там, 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 там. Там, там. Зелено. Един по-дъл на ниско има. Нокнах ниско. Да, на... Кога някой се появи от, от около 100? От нас. Да, е, идва към нас от... Фланквам надясно, горе са двама минимум. 4-3 сме ме? Да. Пусвам леко. Те останаха само тия горе на жълто? Ми, сякаш да. Гори ме едно гили зелено, да знаеш. Изчакайте малко, забавете секунди. Не. От, не знам къде. Чакай, не съм сейф. Спокойно, сейф си бе, мъкни, просто спри да се движиш бе, брат. Горе на червено. Аз съм зад тях. Още е там. Има един под надясно пред тебе, ще изгледам. Горе те нокнаха с спрей. Тука. Вие знаете, знаете. Зелен, един втори на тебе, Саш. Двама са, внимай. Понова. Едно е бе, на едно е. Аре бе хора. Как ще ме пикне бе, брат? Стреляме, брат. Стреляме. Гледаш ли, гледаш ли? Пиква пак. Пиква пак горе. Не пиква. Е, единия го дигат. Няма смисъл да пушвате. А как така няма да гледат? Аз така и така нямам зона. Не дей, не дей. Просто сейф играй. Той има знае какво сейф да играва. Тук? Кой ме е видял, бе? Гранат ми пърля, внимай. Един е нокни пърля. Хил, бе, играй бал. Пушвайте вие сега, пушвайте. Той е един сел, нали? Един е, да. Пушвай го това. Ай, флъшвай го. Е, ти може да не се откриваш цели. What the fuck, брат? Пушвам. Още не дига. Спря да тича. Явно дига гилито. Дига гилито. Дига гилито. В дясно. Ай, тук някъде го дига. На гранатата ти, на гранатата където отиде напред. Еми. Дигат се пак. Не го да, е дигнал. Малко е. Да, да, ей, мян баки. Това беше на... А това са тия между другото, долу дето ги изтървахме да тичат. Карма. Чайте, дайте ви едно дед камче. То деба, бързане, курвар деба. Ей, той Елян никога не флъшва, как колко е добрич. Аз точно за това го казах, защото ще стане някой... Фал. Не, не, не е на едно. Бе, бая го нацели сякаш. Ма да. Лево тригер беше и... Да. То? Първия семката да го настрелях. Стига ми толкова. Беше много андък. Какви са тия играчи, бе? Стана 5 часа. Какви са тия ретарни? What the fuck? Дед за първи път ги виждам. О, андъки. Слава. Ай, мерси за игрите. Ай, лека. Лека. What the fuck? Не успях да, ги, да го направя това. Имаше много начин да се изиграе. Ма вие се разделихте пак, той това го има. Еми,
Ема то не е ли по-добре така да му вземе два гъла и да атакуваме едновременно при положението е... един единствен? Какъв ъгъл му взимаш като да... той има кавър? Това няма логика да го кажа. Да, нямаше трени... кавър, аз му и... Как, както му излязло го хванах и двамата. Му гледах да е така. Де факто може първо да пиква единия, после другия. Това имам пред. Има кавър от единия. Пи, убива тебе, хилва, убива него, защото тича в открит. Е, видна ли? Ако бяхме двамата заедно, щеше ти да пушнеш, щеше да те свали и аз ще да го сваля него, защото не мога да свали двамата. Mm-hmm. Това се казва трейд. Да. Айде, претилял Гера го спаси в крайна сметка. Спаси го това, че Иляне се подаде с цяло тяло. Добре, момчета, приятно ми беше играя с вас. Така, да, и на мен. На Юля ми гърми в ушите, нали? Е, абе, тук е по-напрегнато. Аз играя по друг начин от това, което сте свикнали вие. Нормал. Абе, значи вчера с Юля сме цъкали, имах някакъв стрик от 10 или 12 игри без да вкарам демидж. Не знам как ставаше това, не съм чак толкова слаб. Е, сега тук си правя килчета асисти това, това. Всеки има лоши дни. Нормално. Като четирима човека стрелят адекватно по някои и нещата стават много по-лесно. Аз ти казвам, няма нищо със стрелбата. Ние губиме игрите, защото не гледате и не се ориентирате на време за нещата. Това е друго. За демиджа, където е хубаво хора, лека нощ. Обяснявам защо. И... Да, весели празници. Айде, лека нощ. Лека... Ме, не ми се спи да еба, ама. Е, няма как. То ти е саднат. Да. О, айде, лек. Айде, лек.